Тоалетната в училище може да бъде почти толкова хубава, колкото тази вкъщи. Пример е столичното 51-во училище. Има дори тоалетна за деца с увреждания, въпреки че в момента там не учат деца със специални нужди. Докато някои ужасно мирише тоалетни, нашата не е така. Даже повечето време през междучасието стоим в тоалетните, заради огледалата и така нататък. Помощник директорът разказва, че състоянието на тоалетните и в това училище било много лошо. Промяната дошла благодарение на група френски ученици, дошли на посещение. При нужда тичали до близкия супермаркет. Това беше повод, както за шеги между нас, от друга страна и за един сериозен размисъл по този въпрос, че то всъщност един дом май го преценява точно по тия помещения, санитарните, по равнището на хигиената в него, която се поддържа. И това стана нещо като приоритет. Консумативите изобщо не се оказали скъпи. Около 60 стотинки на дете за година. Най-важните правила според наръчника са в една училищна тоалетна задължително да има топла вода, сапун и еднократни кърпички за посушаване. Михаил Стефанов е сред съставителите на българското издание на наръчника. Директорите много често не възприемат тоалетните като нещо, което трябва да бъде управлявано, но тя е част от училищната среда и ние трябва да започнем да говорим за нея и трябва да управляваме чистотата и хигиената в училище по същия начин, по който се мъчим да управляваме образователния процес. Един от доказано най-добрите механизми за опазването на тоалетните е учениците да бъдат включени в създаването на идеалният им облик. За BTV новините, Мария Савкова.